Дами и господа, този поздрав е специално направен за Самет Алексиев. По повод рождения му ден да е жив и здрав и много тарикат. На Германия, всяка майка Самет патрона не ражда. Той е вълк единак и Симан Будбари фамилия. Кабавара в Тумен, вали гарми на Самет патрона, пак му върви. Манхайм, той е човека, канадикент от прала. Самет мерена, нашти совена. Пусти